И така, здравейте хора! Добре дошли в моето ново видео. Днес ще си поговорим за едно от любимите ми анимета, а именно Hunter x Hunter. И в днешното видео ще подредя по мое мнение арките на Hunter x Hunter, колко са ме впечатлили, колко са ми интересни, като цяло ще говоря за най-важните неща в тях. И искам само да кажа, че ще има спойлери. Да! И най-вече, че няма да засягам арки от мангата, например няма да засягам Succession War арка или Dark Continent арка, който даже не е дошъл още. И това исках да кажа и нека да започваме с видеото. И така, на почетното последно място, като моя най-малко любима арка, бих могъл да сложа Zodiac Family, нея и само нея. Защо ли? Арката е само 5 епизода. В нея като цяло просто главните ни трима протагонисти Гон, Леорио и Корапика отиват да търсят Килуя, нашия четвърти изгубен главен герой за в момента, в неговия дом, в едно имение, в една планина. Там разбират много повече за семейството му като цяло. Там ни запознат също и с герои от прислугата на семейството, като Гото и Канари, които са горе-долу интересни, само като за тази арка. И като цяло проблемът с арката е просто, че е твърде кратка, не ни се представя нищо чак толкова ново или интересно и нямам какво друго повече да кажа, нека преминаваме към следващата. И така, с следващата мярка сигурно ще разяра адски много хора. Много хора няма да са съгласни с мен и това е по мое мнение може би най-overrated арката от целия Hunter x Hunter, но на предпоследната позиция съм поставил Greed Island. Като цяло в тази арка Гон и Килуя, които се разделят с Леорио и Корапика почти завинаги, след Йоркню арк, влизат в игра създадена от бащата на Гон. В играта е запознат с техния следващ учител, а именно Биске, която горе-долу става, на моменти беше малко досадна. Като цяло тренират с нея и се опитват да превъртят играта. Срещат ни с много други support characters, които няма да имат много голямо значение от историята. И Хисока е там. Едно от най-яките неща в цялата арка като цяло. И най-хубавата част от арката беше може би битката с Рейзър, която беше нещо като игра на народна топка. И като цяло те я побеждават и после идват финалните битки за арката, които бяха много скучни, са едни от най-скучните злодеи като цяло, които съм виждал в аниме. А именно бомбарите, които бяха едни пичове, което цялото нещо, което правиха е просто да прецакват всеки, който се опитва да мине играта. И като цяло и паяците бяха там, нищо, че не мисля, че имаше някакво особено значение, не допринесоха с нищо за историята това. Освен, че само махнаха на Кроло проклятието, поставено от Корапика и това беше всичко и даже не го направиха те. И както и да е, нека преминаваме към следващата арка. И така, следващата арка, за която искам да си поговорим е Heaven Arena. И знам сега всички сте готови да ме унищожите, как така Heaven Arena е по-добра от Greed Island, but hear me out. Значи в тази арка Гон и Килуя им трябват пари, плюс ще трябва Гон да тренира, за да се справи пак срещу Хисока, като се видят в Йоркню арка. В тази арка най-накрая ни показват най-якия Power System, а именно Нена. Най-накрая Ненът е загатнат в историята и Гон и Килуя се учат на Нен. В Heaven Arena те срещат с други интересни персонажи, например Нозуши и Уинк. Уинк е техният първи учител за Нен. Да. И Зуши тренира заедно с тях. Също ни запознавате с един герой, който също ще бие на арената, на име Кастро, който е силен почти колкото Хисока. И да, Хисока е там. Мисля, че всичко беше толкова удобно след самата тренировка Гон да може просто да се бие с Хисока без да трябва да чака чак до Йоркню арка. И като цяло в цялата арка имаше и трима, които да речем, че са някакъв вид злодеи, които всичко, което правиха е просто да мамят и да отвличат 12 годишни деца, за да се изкачат и да станат флормастъри. И това беше цялата работа. И накрая арката приключва по възможно най-якия начин с любимата ми битка в Hunter x Hunter, а именно Гон срещу Хисока. Най-накрая жертвата се опълчва на хищника си и като цяло, като изключим някои неща от тази битка, които ми се ще да не бях виждал, битката е може би най-добрата в цялото аниме и нека да преминем сега към следващата арка. И така, следващата арка, за която искам да си поговорим е Election арка. Това е последната арка от Hunter x Hunter, нашият епилог.
Тук действието се случва точно след действията след Химера Антарката. Гон се бори за живота си в болница, почти мъртъв е и целият фокус на арката е Килуя да се върне до имението на неговото семейство и да освободи сестра си, за която най-после чуваме, която е в плен, защото семейство Золдик мисля, че тя е прекалено могъща, за да се разхожда на свобода. Паралелно с всички тези действия, може би по-интересна част на арката поне за мен, са изборите за нов чермен, нов лидер на асоциацията на ловците. Тук ни представят зодиаците, които се води, че са 12-те най-силни хънтъра като цяло, 12-те най-силни ловци. И най-после един от нашите главни герои, който не е Гон или Килуя, се завръща, а именно Леорио. След 75 плюс епизода наистина беше такова облегчение да видя Леорио отново. И както и да е, той се готви да стане следващият лидер на асоциацията. И защо? Просто за да накара всички да помогнат на Гон. Като цяло това води до много другателни моменти, много силни и епик моменти също така и най-после бих казал, че Леорио получава някакво развитие на персонажа си след цели 130 епизода. Мисля, че крайно време беше. И като цяло друг плюс на арката е, че се връщат наши други двама много стари добри герои и познайници, а именно нашите двама злодеи от първата арка са двамата злодеи в последната арка. И най-после след всичките химери, паяци и престъпни организации, финалните злодеи на Election арка и на цялото аниме са отново Хисока и Илюми. И като цяло заради това бих сложил тази арка на четвърто място и нека да минаваме към топ 3. И така, първата арка в топ 3, за която искам да си поговорим, е самото начало на поредицата, а именно Hunter Exam арката. В тази арка ни се представят Гон, Корапика, Леорио и 2 епизода по-късно и Килуя, които заедно трябва да вземат изпита за ловци. Всеки с неговите си мотиви отива готов да вземе изпита, въпреки че някои не са много готови за изпита, като Леорио и още няколко хора там, но това няма значение. Минават всичките етапи на изпита, горе-долу безпроблемно. И тук всъщност запознати с други интересни персонажи, като самият президент на асоциацията за ловците Нетеро, Ханзо, Покъл и като цяло и с нашите главни антагонисти на тази арка и на последната, Хисока и Илюми. И също онзи странния пич с сокчетата, онзи чичко, който се опитва да подлъже 12 годишни деца с сокче с разслабителни и прави още други гадни неща, които са без значение. Най-добре злодей в Hunter x Hunter между другото. Та, както и да е. И нека да преминаваме към номер 2. И така, втората арка, за която искам да си поговорим, която чудващо за много хора най-вероятно не е на първо място, това е Химера Антаркта. Това е една арка, която аз първия път като го гледах, честно казано не ми хареса, но след като я гледах втория път, мисля, че заслужено мога да сложа на второ място. Тук нещата стават рязко много дип, много дарк и като цялото аниме вече не е чак толкова светъл, шоунен, с много шеги и всякакви такива неща, а започва да се изличат много по-дълбоки поуки, които може би до някъде въздействат и на цялото човечество в момента. И като цяло в тази арка имаме супер добри моменти, имаме прекараното време между Гон, Килуя и Кайт, имаме тренировката с Нъкъл, която беше може би най-скучната част от арката. Имаме епичната битка Нетеро срещу Мериуем, която е една от най-добрите в целия франчайз със сигурност. Имаме влизането в замъка и като цяло битката за замъка накрая, която е може би развръзката на арката. И като цяло тук ни се представят 4-те героя, които може би бяха най-любимата част, докато гледам арката, а именно Нъкъл, Шулт, Морел и Кноф, които заедно с Гон и Килуя са и Нетеро са отбора, който трябваше да се борят, за да върнат NGL и като цяло да предпазят целия свят от надигащата се опасност. И всеки от тях си имаше неговия чар, неговите битки и неговата дълбочина. И като цяло арката е много добра, но не смятам, че е по-добра поне за мен от моята арка на първо място.
И така стигаме до, за мен поне, най-добрата арка в Hunter x Hunter, моето номер 1, а именно York New City Arc. И доста хора се чудят между Химерант арка и York New City Arc, това е като цяло главният дебейт за най-добра арка в Hunter x Hunter, но за мен York New City Arc е пикът на Hunter x Hunter. Даже да е 3 пъти по-кратка от Химерант арка, тази арка има много неща, които ми харесват повече от в Химеранта. Например, в тази арка за последен път главните 4 Гон, Килуя, Корапика и Лорио са заедно. Другото нещо, което много ми харесва, е, че най-после фокусът е изместен от към Гон и Килуя и тяхните приключения и фокусът е фокусиран върху Корапика. И като цяло в тази арка Корапика прилага цялото си отмъщение към паяците, доколкото е възможно. Той работи като бодигард за едно от най-богатите семейства в вселената на Hunter x Hunter и паралелно с това той планира цялото отмъщение. Главните 4 по-късно в арката се срещат и до това време като цяло Гон, Килуя и Лорио просто се мъчат да изкарат пари за Great Island и това беше доста скучно за гледане на фона на това, което Корапика правеше. Корапика успява да убие някой от паяците, сега няма да изреждам кои точно и как, но като цяло в тази арка имаме 2 много добри битки. Увогин срещу Корапика и по-нататък ни представят най-добрият злодей, шефа на паяците, лидерът, а именно Кроу. И той участва в битката, той срещу Силва Золдик и Зено Золдик, които са бащата и дядото на Килуя. И като цяло невероятна арка, има почти всичко, от което има нужда един човек. Главният ти каст са заедно, имаш супер злодеи, които са може би малко по-зле от Акацки като група, но са доста по-добри от други вилен групи в други анимета и като цяло заради това тя ми е любимата арка. Та, какво мислите вие? Може отдолу в коментарите да напишете кои са вашите любими арки, как бихте ги подредили. И това беше от мен за днес и ще се видим в следващото видео.